Здравейте на всички, аз съм AlexXBG. Всъщност не знам защо продължавам да се представям така, след като си свиних името на за да бъде по-трудно намиран моя канал. Срамът някой да открие моите видео, обаче не беше достатъчно силен да ме накара да си изтрия което и да е от моите стари видео. Гледах новият Nintendo Switch 2 Direct или презентация. Условията, в които го гледах, не бяха идеални, защото ми се наложи по време на живото излъчване на шоуто да съм на работа. Но това изобщо не спря моята Nintendo нършчина да наделя и тотално да зарежа последния си половин час работа. В крайна сметка това може да се окаже и благословия, защото ми даде възможност да япвам на колегата си, който не е особено голям Nintendo почитател. По неговите думи Switch е яко, но има само Марио. В този момент трябваше да му опонирам, крещейки Legend of Zelda, Metroid, Kirby, но реших вместо това просто да кимна. Та започва първият трейлър, който беше новия Mario Kart. В началото всичко беше файн, изглеждаше напълно стандартно продължение на вече добре изградената и позната Mario Kart формула, но после се появиха лодки, шени, каране по парапети, уол джъмпинг от стена на стена и въобще пистите, на които се състезавахте, бяха наистина живописни. Не знам защо, но най-уау момента, от която и да е показаните писти, беше като видях кита. Героите, които бяха избрани за тази игра, бяха тотално неочаквани и шантави. Гумба са най-накрая играещи персонажи. А защо най-иконичният Марио враг е плеябъл едва от 10-та серия на играта? Нямат ръце. Но някой е казал на Nintendo да спре да дискриминира безръките, защото в този Mario Kart ръцете са последното нещо, което ти трябва за да управляваш кола. Буквално скелет на риба, който сигурно има по-качи и официално име, също кара кола. И по този начин последното ми извинение защо нямам книжка беше разрушено. Имаше два лагера преди да обявят името на играта. Едните бяха тези, които считаха, че ще се казва Mario Kart 9, защото Mario Kart 8, а другите бяха на мнение, че ще бъде Mario Kart X, което е римското число за 10, разбира се. Защото Nintendo считали мобилната игра Mario Kart Tour за официално допълнение към серията. Аз от самото начало се надявах да не бъда нито един от двете, а да има своето уникално име. Mario Kart World не е най-уникалното от имената, но някак си пасва, защото играта е шибан Open World. Всяка писта в играта е свързана и можеш да караш където си поискаш. Аз съм от малкото хора, които не са особено ентусиазирани за Open World 3D Mario игра, но Open World Mario Kart звучеше още по-добре. Може да си крава в играта. Това ако не е Game Seller, не знам какво ще е. Nintendo последваха Mario Kart сегмента с такъв, който говорих за мистериозния си бутон. Какво ли прави той? Voice chat. Тогава започнах да хайпвам колегата си с омага, виж има voice chat на Nintendo конзола, най-накрая. Странното е, че това проработи и той беше по-впечатлен от мен. Има и камера, вау, колко иновативно. Да, като човек без приятелски кръг, тези социални допълнения към Switch 2 не бяха особено сполучливи да ме развълнуват. Бях на път да заспя, като показваха следващата игра. Добре да игра е доста силна дума за въпросното заглавие, което е по-скоро интерактивна инструкция как работи Switch 2. И какво се оказа, че е платено копелето. Това е добър момент да обърнем внимание на цените на новата конзола. Физическо копие на новия Mario Kart е 90 шибани долара. Още не знам в левове колко ще бъде това, но моля, какви са тези цени Nintendo? Щях да бъда недоволен, ако всички Nintendo игри бяха увеличени на 70 долара, но поне щях да го разбера, защото инфлацията Друго нещо, което ме притеснява е, че чух, че май някои касетки на физическите копия на игрите ще бъдат на практика празни и ще съдържат нещо като код да си изтеглиш играта. Ако тази практика бъде толкова честа, колкото се притеснявам, че ще е, означава, че щедрите в кавички 256 гигабайта, които са 8 пъти повече от 32 гигабайта, с които идваше първия Switch, няма да бъдат достатъчни изобщо, тъй като размерът на игрите става все по-голям и по-голям. Дали игрите, които са за Switch 1 сложени в двойката, ще имат подобрение и дали тези подобрения ще бъдат платени? Как мислите? Все още няма потвърждение от Nintendo дали всяка игра сложена на Switch 2 ще върви по-добре или единствена разлика ще бъде в някои избрани платени апгрейди на избрани игри. Това, което ни показаха, че на първо място ще имат подобрение Switch 2 Editions, бяха Mario Party Jamboree, Kirby and the Forgotten Lands, Legend of Zelda Breath of the Wild и Tears of the Kingdom, както и все още не излязлата Metroid Prime 4 Beyond. Колко ще струват тези апгрейди, ако вече имате Switch 1 играта, остава неизвестно. Следващата игра, направена от Nintendo, беше новата Legend of Zelda. Дали? Отново е част от Warriors серията от игри, като това заглавие Hyrule Warriors Age of Imprisonment ще е предистория на Tears of the Kingdom, така както Age of Calamity беше предистория на Breath of the Wild. Аз се надявах да е нова мейнлайн Zelda, която да играеш като Zelda в отворения свят на Hyrule, макар че трета поредна игра със същата карта, може би щеше да бъде вече прекалено.
Ще прескоча през многото портове на игри, които се намират и на други платформи към следващата ексклюзивна игра за Switch 2. Трейлърът започва с супер крипи вайб и се чудиш каква ли може да е тази игра. Дали не е Resident Evil или пък нова Bloodborne. Оказа се второто. Почти. Аз никога не съм играл игра на From Software, защото съм наплашен от това колко трудни трябва да са. Но определено ми харесва тяхната Lovecraftian естетика. Особено техните игри се развиват, обикновено техните игри се развиват някоя версия на средновековието. От тази въпрос на Duskbloods се намира свят, където влаковете и джетпаците са най-обичайно превозно средство. Следващото, което уби ентусиазма на феновете на тази гейминг компания, беше новината, че играта ще е Switch 2 ексклюзивна и че явно ще бъде с повече мултиплеер насоченост. Лично аз като страничен наблюдател не съм особено разочарован, което и да е от двете неща. Не е като From Software да не са пускали ексклюзивни игри, само ето в миналото Sony са тези, които са се възползвали от тази сделка. Омага, Кърби лети на звезда, това може ли да е трейлъра на нова Smash Bros игра? Може, но не е. Макар и това все пак да се оказва игра на така любимия директор на игри за мнозина фенове на Nintendo Sakurai, Kirby Air Riders е въпросното заглавие, като жанрът е Racing Game. И лично аз не виждам как ще може да се сравновава с новия Mario Kart, но още сме видяли твърде малко от играта, за да може да имаме окончателно мнение по въпроса. Бях готов в последните няколко минути на презентацията да я обявя за разочарование, но тогава като гръмбе удари трейлъра на новата 3D Mario игра. Обаче не. Героят, който се показа на екрана, не беше мустакатият водопроводчик, а врагът и понякога съюзник на Марио, горилата Donkey Kong. Играта изглеждаше толкова добре, колкото би изглеждала нова Super Mario игра. Donkey Kong е абсолютен звяр в играта. Може да разрушава всичкия терен със своите чудовищни умруси. Нещото, което може би остави лош вкус в устата ми, беше, може би плетох се. Нещо, което остави, може би, лош вкус в устата ми, беше новия дизайн на Donkey Kong. Не мога да кажа, че непременно не го харесвам, но може би ми трябва повече време да свикна с него. Другият червен флаг е липсата на останалите конгове. Диди, Дикси, Кранки и така нататък. Което е още по-голямо притеснение, след като в Mario Kart трейлера видяхме възможно най-случайните герои, но нито един Конг, освен Донки. На следващия ден Nintendo са качили снимка, на която се вижда Cranky Kong в новата Donkey Kong Bonanza, така че се надяваме и останалите маймунски приятели да се включат. В крайна сметка мога да кажа, че беше окей презентация, не надхвърли най-големите ми очаквания, но и не мина под най-лошите ми такива. До нови срещи!